Не искам да ходя, благодаря. Стига, Сели, никак не е далече. Носи си камерата, ще си направим снимки. Добре, хайде. Наистина? Да, но съвсем за малко, защото ме е страх. Разбери ме, Сол, наистина ме е страх. Нищо няма да се случи. Чакай, помогни ми. Наистина, чудесно. Внимавай. Сол, сигурна ли си, че е тук? Сели, бях тук миналата година. Много добре помня пътя. Надявам се да се върнем на същото място, когато се върнат и другите. Сол! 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 Сол, ела! Сол! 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 О, не! Сол! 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 Помощ! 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 Помогнете! Помогнете! Помогнете ми! Моля ви! Селина! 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 Сели! Събуди се! Селина! Сели! Моля те! Сели! Сели! Селина, как си? Добре ли си? Макс, бях ужасно изплашена. Ти какво правиш тук? Нищо. Казаха ми, че си тук с групата си и аз... Семейството ми има тук къща и аз дойдох. Просто ми хрумна. Това е. И си дошъл само заради мен? Да. Виж, ние нямахме време да поговорим. Никак не ми хареса как свършиха нещата при нас. И да ти кажа честно, не знам, искам да поговорим. Затова дойдох. Да, също мисля, че имаме да обсъдим много неща. Искам да ти благодаря, защото ако ти не беше дошъл, не знам какво щеше да се случи с мен. Не знам. Спокойно, нищо не е станало. Ще бъда там, където ми кажеш. И ще се грижа за теб. Много ти благодаря.